И коста хора, аз съм Undead.bg и днес... Опа, лагва ми. И днес опа, играя Life of Speed Multiplayer. Абе, стига. И най-вече ще игра за дрифт. Нали ще правим дрифт тук. Ще опитваме. Аз ще намаля звука доста. Да, имам прекъсвач. Сложил съм серия баунс. Прекъсва. Ако правиш заради тебе, ще се познае. Но той не мисля, че ми забъгва. Добре, така. Аре, сега сме дрифтили тук. Какъв питай тъпо. Ай, наобратно ли? Да, наобратно. Аде, аз тръгвам. Аз се излагам. Ти не се виждаш, аз само себе си гледам. Опа. Така, аз карам с мишка, ако не нали с какво. Дали. Аз карам с клавиатурата. На. Ох, как лагва обаче. Аз съм с 42 по-после. Аз съм с 30. Слабо. Аз толкова съм си направил на фрап, съм мисля, че само толкова да снима. И добре, колкото мога, правя си нещо с лак. И къде си? Ами, минах първия завой там. Еми, чакай малко да аз съм след тебе. Добре. Ето, виждам да ти сега опита се да дрифтиш. Да. Еми? На мен ми се получава с тази по-мощното. Ух, тук ще се блъснем с този. О, и аз ще се блъсна. На мен пък не ми се получава нещо. Може да с последния завой и трябваш да ме гледаш. Добре, дай Тоспа ти да си пред мен и така да дрифтим. Ела тук. Тоспа дай ти да си пред мен. И тук да чакам. Абе. Айде дай опитвайте пак да се получи. Опа. Чуваш ли Булофа? А дали, аз пък в Булов. Прекъсвача. Не. Защо ми аз не чувах твоя? Не, ти пред мен 30 секундно наказание, аз после. Дали, аз съм български. Какво стана? Малко се завъртяха, виж. Чакай, нали пред тебе трябва да го... Да, добре. Завъртях се. Защо? И аз леко за... Добре, аз просто толкова много лагва. Ох, звъни телефон. Да. Добре, заглуши там и с кой ако иска. Да, ти да. Ще успея ли? Сега видим дали ще успея. Не успях, може да кажа. Тук имах лак. Да, влязах в тревата. После малко драг ще направим, сега само дръжка. Това го направих много добре този завод. Аз трябва да играя. Той не знам. Ние сега цъкаме малко. Ох, лак. Еми, човек много ще стане, мисля. Ох, как за малко ще се преобърна. Така, ще има за прекъсвач линк в описанието. Само да си включвате тези неща. Добре. Няма FPS дроп. Ох, FPS дроп линк. Може леки FPS дроп. Така. Аз съм Задното за предното. То ние да не състезаеме се много.
карай сега затваряме толкова. Да. Аз връщам обратно. Добре, искаш ли после драк? Еми, може. Но то само дрифт скучно. Къде отиде, бе? Ти мина покрай мене. Да. Аре, аз се връщам. Аре, ела тук да... Това ти ли си? Да. Добре, айде, ела тук, този път бъде на моя скорост и се опитам да влезем и двамата в завоя. Да, чакай, аз ще ги малко преди теб, защото ти имаш 900 коня повече от мен. То ли че аз не мога да се направя толкова. Аре, давай. Аре, бе! Блъснаха, ма! Аз пък го направих добре. Ама мене ме блъснаха, защото бях по-назад. Аре, сега пак тръгваме от пита, защото... Аз съм си тука. Аз не съм се връщал в пита. Човек, един мой приятел, дете сега ми се обади, той влезе сега в хоста. Матей W Power, дете. Ти казвай му как се казва. Аре, ти две едно. Добре, чакай само... Може да кажа, че айде. Така става. Не. Карай, бе! Махай! Само, ела да ми виж, то пък ти не се слава, то пък ти не се смето вижто. Ох, кой звъни е? Ти влези в сървъра, бе, Боку! Излези! Ти беше в сървъра до сега. В пита съм. Къде съм? Undead BG. Undead се казвам само. Само Undead се пише той, аз се пиша BG Ван. Добре, аз се взема в пита, защото се почваш да завъртам, нали? Ай сега, да се правим да направим рейс. Не дрифт, просто рейс. Еми, човек, моята много ще поднася. Той са задно, не е 4 по 4. Направи си 4 по 4, бе. Човек, не искам да тъпя за. Оф. Искам да дрифтим, по-интересно не. Добре, после искаш ли драк? Окей, айде, чакай, само да сложа дрифт сетъпа. Аре, аз съм тук зад пита. Ама ето с път от обратната страна на това да дрифтим. Ето е напусна пита. И сега ще го видиш как дрифт е зле. А той къде? На къде тръгна? Не го знам. Аз тръгнах напред, там къде започва сцената обикновено. Оф, ми лагва. А колко ли е станало? Слипо, някъде към 5 минути, мисля. То ти само 5 минути говори. А, той е с черна. Добре, аз отивам на големия завой на дългата права съм, там дето се правят драковете. И отивам към големия завой. 120. 140. И да, прекъсвача ми удари тук на четвърта. Опа. Влезах в тревата. Аз там отивам сега. Но няма влизам в пита. Няма смисъл. Ох, тук за малко ще аз се босна с един розов като мен. Или аз съм лила. Той е черен. А как се пише? Матей W Power. Окей, аз идвам там. Кажи му, че идвам. Да, напиши му. Аз се карам. Той е на първия завой. Аз се идвам там. Той ми написа, че идва. Аха. Някакви странни звуци се чуват. Чули ги? Айде, аз съм тука. На съвсем на първия завой пред тунелчето и дрифт сега към там.
Аз съм тука, аз съм на стълното тука. Ти къде си? Не седвам. Ох, аз ще искам прекъсвача. Ето. Завъртя. Почти се завъртя. Той къде е? Ето го. Това тук той ли е? Не. Това е крал. Кой това е? Его. А той това ли е, бе? Но останахме. Его, аре сега. 3, 2, 1, то с крал направо. Давай! И аз така направих като те. Айде, колата не иска да Опа! 9%. Давай. Ти ще му настигнеш бистро. Дори те изкривари. Оф. Не. Еми аз се въртях, защото точно тук ми филма нещата. Кой е точно Матео? Той тук той е бил, бе. И той се въртя. И той ли се завъртя? Да. Той не може дрифти тук. Тук с един са блъсках на един розов. Опса, чакай. Ние тук също тук с Матей се блъскаме. Вие къде сте? Идваме сега зад големия завой тук. Аз големия завой го минах без проблеми. Всъщност там са блъскал. Той да лезе от мен, чакай, аз не го виждам, он е някъде. Той е в пита. Мале. Тос. Розове пак ма цапва. По-добре да удрям прекъсвач на... както е. Ти де си? Карам с 140 към другия завой и влязах в тревата, защото... както и да е. Ето! Това тук точно как ще ме уби само. Ще видиш после на клипа. Така, аз не скоро да свършвам. Това ще е първият епизод на в мултиплеер. Ще има още епизоди 100%. Направим поредичка. В мултиплеер всякакви бъгове, някакви... както и това позволята. Къде си ти? Пак на подмоста. Значи аз този път ще ляза в пита. Колата ми е само 140 коня, няма никакъв. Пуснах ли ми гаджите? Да. Той има някакъв мод. На кола. Аз ли? Не, той. Той каза, че имал някакъв бензин. Ох, аре бе. Аз завъртях. Къде си? На поера надолу съм. Тук виждам някакъв Макаро и Крал ги виждам тук съм. Той мисля, че има тета, той няма следва. Няма го тук. Ти къде си сега? В пита. Идвай. Тук отзад. Той се изключи. Както да аре, само филва клипа. Разменахме се. Той ми звъни, по телефона не звъни. Ало. Може да спри го това скайпа. Това е дискусия. Видя ли го той съм колко? Аз попитам дали иска... Искаш да се обади да се добавя в дискусия. Добре, ама аре след малко. Сега ли? Добре, ама след малко казах. Да му казвам ли как се пишеш? Аз или той? Кой? Ти. Аз пиша дед. Не бе, в скайпа. После бе. Чакай се. Андет. Дъхаш ли мисля? Чего ще прекъсваш тук?
Така, имаше малък фейл, който може да изрежа. Да, аз ще изрежа. Аре, някой му блъсна много гадно. Аз тук дрифтих. Айде, чакам та. Пък лези в пита. Защо имам червени мигачи? Странно. И трябва ли са оранжеви? Ох, ари бе. Лагва. О, добре, тук на първия завой, поне дали втория ще може да вземем. Не. Еми, хора, може би това беше за така като първи епизод от Professor мултиплеер. Само да старим, нали така. Оф. Добре, с малко щупен фарса. Ме идваш ли тук и лак пита? В пита? Да. Еми, дай да се паркираме някъде. Аз съм се паркирал. Къде? Е, тук съм. Ще ме видиш. Ела точно, ела така дет съм аз. Застани така дет съм аз. А пък отдея това знам да е. Ето тук бях, бе! Лилав. Да, ето така. Аре, идваш ли? Сега чакай. Оф, чакай малко част тук. Внимай, оф, чакай. Оф, аре, ей така ела, ей така. О, тук този постоянно блъска макаро ли е, макаро ли. Аре, идваш ли тук? Маде? Добре, ще чакай, те ще бъдат. Ага. И... Добре, аре малко наобратно. И така, хора, аз бях на DBG. И това беше моята първа поредица на Love Speeds и... Чао. Опа.